Това вятър ще ти разкаже играта мен. Обаче тук перката изглежда много странно на клипа. Най-много да го поздравявам. Добре. Не трябва така да го джаснем в земята. Еми, това мога да го направиш. Значи ти сега в момента, нали, разбираш, че нямаш много шанс за амплитуда. Ако си по-високо, ще можеш повече да реагираш. Трябва да го намерим човек, да го трябва да... Значи, ако си по-високо, ще имаш много повече време за реакция, разбираш? Ама човек реагира много и по-нависоко мога да го завърта наобратно, разбираш.